Здравейте, аз съм Виктор Илиев и съм психолог. Ще ми повярвате ли, ако ви кажа, че точно за няколко минути можете да преработите всяка една паник-атака в частта на телесните усещания и на изпитваната прекалена тревожност или дори паника. Уточнявам, че това не е психотерапевтична работа с причините за тревожността, а именно отработването на неприятните телесни симптоми и усещания, които фактически са и актуалния проблем с паник-атаките. Първо, когато изпитате прекалена тревожност или това неприятно чувство на сърцепиене, на замаяност, на чувство, че полудявате, деперсонализация, дереализация и така нататък. Първото, което може да направите е да вземете студен предмет. Тук ще свърши работа студена бутилка с минерална вода. Естествено, може и ракията от хладилника да извадите. Може да е замразен пакет зеленчуци, месо или ако имате възможност, да кажем, някакъв лиген с студена вода. Ако е предмет, идеята е да го допрете до челото си. Ако е вода и имате такава възможност, трябва да потопите лицето си в студената вода. Става и сега вече сме почти зима, може студена кърпа от терасата да вземете и да допрете до лицето си. Следващият етап от това упражнение е да задържите въздух, дишането си за 15 на секунди. С други думи, взимате нещо студено, допирате го до лицето си и задържате въздух за 15 секунди. Идеята е чрез активиране на терморецепторите си и задържане на дишането си да имитираме потапяне в студена среда и по този начин се включва един механизъм по изгаряне на кортизола. Втори метод. След този, ако след първия все още чувствате някаква тревожност, а може и независимо един от друг да се използват, е дишане, дихателни упражнения. Най-ефикасното, което аз съветвам моите клиенти да използват и което така в експериментите си съм установил, е дишане, вдишване за 4 секунди и издишване за 8 секунди. Фазата на издишване трябва да бъде задължително 2 пъти по-дълга, отколкото фазата на вдишване. По този начин активираме парасимпатиковия дял на вегетативната нервна система, която отговаря за релаксацията. Така трябва да направите 7-10 цикъла. Повтарям, 4 секунди вдишвате, броите на ум или ако имате бройница, 8 секунди издишване. Най-ефикасното упражнение е използвано и при пожарните, използвано при полиция и така нататък, предимно на Запад естествено. Трето упражнение, след първите две или пак казвам, може независимо да ги използвате, е динамична релаксация се нарича. Пак е свързано с дишане, но тук вече включваме и контрол на тялото. Идеята е такава. Вдишвате, по време на вдишването максимално напрягате цялото си тяло. След това издишвате бавно, като отпускате цялото тяло. Тук имаме един съзнателен контрол над тялото и над нашата мускулатура, което обвързваме с дишането. По този начин имаме регулация на газовия обмен, от тук вече косвено регулация на сърдечната дейност и съответно динамична съзнателна релаксация на нашето тяло и по този начин вече работа и контрол с стресовите хормони.
Пак повтарям, по време на вдишване напрягате цялото тяло, дори може да стискате с зъби. И по време на издишването релаксация на всички мускули. Съзнателно започвате да обхождате от главата чак до пръстите на краката. И така повтаряте 20 на пъти, 20 цикъла. Между другото, доста приятно упражнение. Чрез тези 3 упражнения гарантирам, че всяка една паника атака и всяко едно чувство на тревожност ще бъде доста бързо преработено и дори премахнато. Допълнително и действително като различно отделно упражнение, тук идеята е изгаряне на адреналина, който е в основата на високата тревожност. И в основата, да кажем, на треморите, в основата на повърхностното дишане или хипервентилацията. Изгарянето става чрез физически упражнения. Това могат да са лицеви опори, това могат да е клякане, това могат да са коремни преси, това може да са гигирички, скачане на въже, тичане и така нататък. Но тук вече ви трябват около 20 минути. Може да го направите като ритуал за себе си всяка сутрин или да кажем при нужда да редувате първите 3 и вече ако имате време или все още поради някаква причина изпитвате тези неприятни телесни усещания, можете да включите и физическите упражнения и ви гарантирам, че много бързо ще неутрализирате паникатаките и неприятните усещания. Естествено, пак повтарям, това е като ситуационно премахване на неприятните усещания и не замества психотерапевтичната работа за причините, които пораждат паникатаките или тревожните разстройства като симптоматика и като резултат. С това ви казвам довиждане и пробвайте и пишете отзиви, как сте се почувствали, как ви е помогнало, колко бързо ви е помогнало и при какви ситуации сте използвали упражненията. Смятам, че ще е полезно и за останалите. Лек ден пак!